Ако се нуждаете от компютър, компютърни части или периферия, посетете yoncomputers.bg и използвайте промокод M1M за 2% отстъпка, като така помагате на мен и каналът ми. Какво се случва сега? Bye face. Hi guys. Hi. Hello. Чуваме се. Добре. Я да видим бъхопа как е. Виждам, че някакви бъхова вече. О, забавяте. С ножа май нямате забавя. Да. Не е чак такова забавяне. Бъхопа е много странен, даже не е бъхоп. Окей. Нямам идея какво се случва, на къде съм, защо съм. Let's fucking play. Не си помня половината абилитета. Oh, shit. Тук може да дойде някой? Мисля, че може. Дай. Какво правя? Не искам, бе. Искам, това да взема. One enemy remaining. Пълна паника. Пълна паника, holy fuck. Вот тук бе. Къде е това enemy? Не е тук. А то сканира ли ни в момента или това е някой друг? А да. Добре. Найс. Ти си някъде тука. Бягай. Това е ултимейт орб, нали така? Много се гличам в тях, много е странно. Тук няма никой как да дойде. Освен на другата страна. Остана, някой влезда ли бе? Им калашник. То нашия го преспаха. Location revealed. Shit! Дали някой няма да дойде зад нас? Това е смок. Добре. Ето ми е смок. 30 seconds left. И лицето. Ето и лицето ми беше смок. Отсъктах. One enemy remaining. Как така бе? Кога ги избихте? Къде? Fuck you! Убих първия си човек в тази игра. Holy fuck. Който не е бот. Holy shit. Ето е проблем, пак ме го изписа, това е странно. Не знам дали не му вярвам. Тук оцелих вратата, майко. Доста е добро, да, менюто е много яко. А така, телепортирай се. Fuck off. Значи го убиха, добре. Назад. Според мен ще е по-добре. Фак. Ми трябва да излеем от тука се някакси. Излезе! Ще бъде някакси. Фак! Убих го! Убих го пак! God damn! Найс. Meat. Да, верно, че там е. Аз дори не гледам, че има ли е. Оу! Толго... Измляха набързо. Дали ще излезе от тука? Излезе шибаняк. Или се качи от там? Не може. Не може толкова високо да се качи, сигурен се. О, пускай граната, а това е... О,
O! Izlez, izlez, znam si levo, levo si, levo si. Ili? Levo si, siguran sam. Izlez. Izlez, be. Gdino. One left. In front of me. To je ljubo poslušao. Shit, behind the smoke. Enemy spotted. Alright, whatever. Ko? Ma je, ta odre nego čuh. Jako je kako pokazat merenci na korata. O-o, eno u dve. Od te podjasni imaš teleporter, kojto može kako ti znao. A znam če ima takova ne... Мале, какъв дигъл! Му набиха, това не е дигъл, револвер. Му набиха, направо наистина. Тоест... Знам, че е One Way Portal. Това ли имаш предвид? Че само от едната страна може да се минава и само от едната страна може да се отваря. Оу, motherfucker, това не ме видя, нали? О, не виждаме! Колко е... Това е наше. Тук малко ме е страх в момента, защото не знам кой откъде ще дойде. Добре, ние победихме. Нямам идея какво се случва. Оме си с по-екс телепорта. Аха, значи това ти се наглядя карта. What? Keep taking this seriously, even if they aren't. Joke's over! You're dead! Oh shit. Walk off, G. А това е смок. Добре, всичко е наред начин. Аз вече бягам, следва ще го убие. Фак. Влизаме начин, влизам, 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 влизам. О, толкова ревайвна. Welcome back! Е, това вече були. Ари, стигай, това пак е смок, добре. Успокоих се. Няма да отидем една... Оу! Кво е това? Това е... Те са вътре, вътре са, вътре са, вътре са! Аз мога ли да цъкна Q? И да се приготвя? Ах, гадини! Как фукин бе? Те са нещо като AK... Да, знам. AK-47 и M-ка. Нещо такова са пресъздали. Знам, преди малко ги тествах в... Рейнджа. Що го стреляш без десен бутон, бе? Майко. Ти едва си справяш, не е ли? Не е лесно, истина. Ти го знае? О, не, не го знае. Ааааа! Найс трайдъл. Ко? Let me show you, ко? Е много бърза да бе. Това ще влиза директно. My ult's ready. Okay. Last player standing. 30 seconds left. Where the fuck am I?
Ne, fuck! GG. Аз не знам абилитите си или карта ми лобен. Това ме знае. Шибаняк! Шибан. Накъде съм? Пълващи. Ако знаех, че там ще бъда там, може да победа ми на Нерон. О, някой сега ще излезе от портала, май. А не, това е тоя дет се телепортира. То вакира направо, не знам какво прави. С тоя снипер. Това беше флаш. Аз мога да пусна смол. Рано погледнато е тука някъде. И да стане едно така бам. I know exactly where you... Къде съм, бе, нещастник? Къде знаеш, къде съм, а? Не! Ааа, къде е? Толкова го наби. Не знам, често така. Оу, тоя са снайпер, какво ги прави, бе, брат? Тоя са снайпер, не ги оставя на мира, видиш? Добре, защо като цъкна десен бутон се появява на хоризонтално? А не вертикално. Това не е да измисля на спътно. Като гледам към тия неща ми пада FPS също така. Не знам на какво се дължи точно това. Това са някакви нормални партика или принцип. Ох, ти пад... Браво! Браво ето... Човече. И мокра слава. Бранти. Yes. Okay. Prepare for hellfire. Три в три са. Отиват на Б този път. Добра идея. Според мен. Бе е някакво подобно, само че по... По такова. По малко. А, то е една голяма и малка бомба, нормално. Ми не знам, според мен е повече оферта да се отиде на Б. Колкото само на... Лично мое мнение. Така го виждам поне. Нека си бе по-лесно от колкото. Оу. Оу, то са снайпера, какво ги прави, мамо. Обаче с бомбата ще гръмне. Бомбата гърми. Омага. Браво. А това е портал. Тук някой мина. О-о. Много такова ме, много стоим на едно място и... Joke's over! You're dead! Някой телепортира се зад мен ли, така си мисля? Ох, ще отидем да помагам на това. Той прави да ги пуша. Това е one-way portal. О, шит! Мале, как ми изкара това толстния пирст. Ако толк смолк тук, може би ще да бъде... Ще бъде найс. О, човек, толкова ги прави, това е ненормален. Знаех си, че си тука! Шиба да го веда. Типи. Той не знае.
God fucking damn, какъв си ти, бе? Тук имаше някакъв по-хубав кавър. Не, това са едни с... Това е по-добро. Изчезвам, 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 изчезвам. Сега. Ето тук искам. Мама ти снайперистка, ей! Говедо! Чайте, шао ти табнах и ми гръмна половината компютър. What the fuck се случи току-що? Мат V9Y, мерси за фолиуа. Как излезе ли тук сега? One window. Това не знам какво прави, просто ще го метне така. One window ли каза някой? Те са на сайт, тим. Някой ще излезе ли оттам, а? Оу, get fucked! Снайперист. Но? Откъде? Къде е enemy spotted? Къде съм? Holy fuck, от тук някой може да излезе също. Това не ми харесва. Те са двама. Руски ест. Много добър. Много добър. Чак сега на тази игра. Ever. Holy shit. Абе братле, искам да пусна Shivan Smoke тука, бе. Не да го спра. God damn, видя ме тоя. Oh! Fuck! Oh my god! One enemy remaining. Говеда. Шибари говеда. Не, гадем то, макем, защото ме знаеш. Пак, аз го ръчнах, защото съм тъп. Не знам какво. Много е брутално. Много е satisfying. Last player standing. Good job, guys. Как му ти бегва? Колкото повече гледаш, толкова повече шансваш. О, там е какъв е този спрей, бе? Се съм бил 5000 км да бия такива пусти. Какво правя? Ах, то вакира. Ей! Коведар! Точно не пъща. Ще пъшва? Чувам как тропа като кон. Окей, ще нарви от... Не! Залагат, да я плентинг. Айде, лека нож, чипаняк! Не мога да стрелям с това, лежи! Някой ме стреля през стената, бе! Ако го целиш през стената, се радвам много, но... Enemy move. Айде, лека нож! Уп, уп! Open up the sky! А тука може да ходим назад, бе? Можем, да. О, може, това екшели е мега яко. Някой сега ще излезе от там и ще наубие и двамата. То как така трепери? Фикс, фикс! Last player standing. One enemy remaining. Spike planted. Nice. Подявалите. Какво ти няма да бъдем тук? Как си знам, говедар? Ама как си знам, че и ти ще дойдеш? One enemy remaining. My ult's ready.
Ne, Gufedo, areve da je dihite. He's one hit. Oh my god, bro. Please hit him, nice. Това беше ебати ботската работа от тяхна страна. Да не мога хитнат един път. Сейм. Айде, Говедо! Айде, Говедо! Айде, Говедо! Ау! Ах да гледам онова отгоре. Майко. Те колко бално стрелят някакви... Това най-вероятно е по-добре да стрелят толкова бавно, защото повече куршуми ще влеят. Аз обичам да стрелям, защото играят CS. Примерно. В момента играят CS, не играят Valorant. Игра за килове, ръчвам като тапанар. Не знам какво правя. Не бе, не искам бе, не. Искам, пребери. Не бе! Не, затова искам копчето за мен дори. Всякво това може да се отвори тук, така ли? Те са на... А, на... На, точно така, да. Двама са? Един? Нашите победиха. Къде? Вижте, не стане... Добре, че той стоеше пред мен през цялото време. Come on, man. Няма как. Бях на 16 кръв. Добре, ако сега какво правя наистина? Не са пред портала са. Влизам в портала. Fuck off! One enemy remaining. Oh! Yes! Defenders win. Значи дропвате с... дропвате... Да, рандоме. Първата игра е спечелена. Честно ми казвам, няма идея какво правя в тази игра. Нещо правих. Екшели правих килове, не знам на кое място са.